На 24 май с цветя и песни славим славянските първоучители и техните последователи. От всички онези, които държат ръката на първокласника, докато изписва първите букви, до онези, които с ум и сърце водят жадните за наука и знания напред. 64 блока се включиха в празничното шествие по случай 24 май във Варна. Над 10 000 ученици, студенти, дейци на образованието, науката и културата отбелязоха заедно празника на светите братя Кирил и Методий. Цялото академично ръководство, преподаватели и студенти от Медицински университет професор доктор Параскев Стоянов Варна бяха част от общоградските тържества. 24 май е и повод за размисъл. В динамичното ни съвремие на предизвикателства и изпитания за българското образование, този ден ни напомня за нашата отговорност пред младите хора и пред българската нация. Като следовници на своите първоучители, ние, днешните знаещи и можещи, дълновидно трябва да се взрем в необходимостта и пътя на образователните реформи, съвестно и почтенно да проявяваме грижи, уважение и лоялност към бъдещите професионалисти. Подчерта в празничното си обръщение ректорът на Медицинския университет Варна, професор доктор Красимир Иванов. Държавната политика е длъжна да намери пресечната точка между потребностите на бизнеса, интересите на обществото, националните традиции и образователните приоритети. Ние се гордеем с нашите студенти и твърдо заставаме за техните искания. Ще продължаваме да инвестираме труда, интелекта и времето си, за да осигурим на българския народ здравни специалисти с модерни знания и умения, с висока отговорност, воля и морал. Категоричен е професор Красимир Иванов.